Здравейте, здравейте хора и добре дошли в предния епизод на Rusty Lake Roots. Днес продължаваме с играта Screenshot Has Been Taken. What the hell? Anyway, продължаваме днеска с играта и трябва да изберем един от трите големи човека. Като сега бяха малки неща, сега са изведнъж големи, ще изберем средния. И да видим какво става. Часовникът 1889 година. Пролет. Добре, пролет. Прозорец. Окей, здравей приятел. Какво пише тука? Coming soon to Rusty Lake, the amazing Ida, fortune teller. Ще идва някаква такава, дето предсказва бъдещето и подобни работи. Имаме някаква запечатка тука. Още една запечатка има. А, то ще прави часовника, да клок се казваш. Това е лепило. Трион. Здравей, приятелю. Какво искаш от мен? Искаш трион? Заповядай, приятел. Какво искаш сега? Да режеш тука нещо. Това ще взема. Drag saw, hit the wood, glue. Drag saw. Добре, какво да го правя? Hit the wood. А, трябва да направя... Трябва да направя квадрат така. Те ли? Нещо такова ли трябва да направя? А, то може да го... Завъртам ли? Защо ми са тези неща? Защо ми е да мога да го правя? Режи! Drag saw. Hit the glue. А, залепихме ги, готово. Окей. И сега трябва... Трябва да направя това. Ама аз не исках така да режа. Едното ще е така, добре. Другото ще е така. Сега трябва на страни да го завъртя това и да го изрежа. Ама как точно ще стане? Значи някакси ето е така, трябва да е под този ъгъл, те ли? Хоп, ето е така. Айде, режи, де. Сигурно трябва да ги залепя двете. Сигурно трябва да ги залепим двете. Това е тука, това е тука. Как да ги залепим? What? Не бе, нещо не прави грешно бе. Чай се. Стига ги режи бе, мой! Спри да ми режеш частите. Как да... така, сега, режи. Така. Оп, готово. Разбрахме какво се прави. Така, сега това. Как трябва да го... Не, защо? Реш предварително е. Трябва е, той е така. Добре, разбрах. Тюфлек! Стига режи без да съм ти казал да режиш, е мой. Ето е така. Сега режи. Така. Готово. Следващото нещо. Той пъзъл е интересен. Окей, сега това трябва да е потъгал. Ето е така. Режем. Слагаме това ето тук. И бомба. Много добър в рязането на дъски съм днеска. Аз само това ще ви кажа. Колко още трябва да нарежа дъски? Опа, тези исках. Колко дъски още трябва да нарежа? Това не мога да разбера. Значи чакайте малко сега. Това е леко. Ето е така. Много е това. А, така. Режи. Това идва тук. Глу. Хоп, и сме готови. Колко дъски трябва да направя? Ready. А, готови ли сме? Що ме ready? Имаме всички части. Окей. Имаме всички части за пъзела и продължаваме. Тук запечатки и работи. Оки, доки. Сега. Мога ли да ги въртя? Не мога да ги въртя? Значи това е тук със сигурност. Така. Той квадрат трябва да е тук. Това трябва да е тук и това трябва да е тук. Добре, сега трябва да сваме запечатките. Запечатка номер 1. Запечатка номер 2 и запечатка номер 3. Те трябва да им се разминят местата, май. Ого, още ли запечатки има? Чакай, какво стана тук? Аз трябва да намеря още запечатки. Нямаме всички нужни запечатки. Така че все още не мога да го направим това. Трябва да намерим още няколко. А, тук има нещо.
Фареса е още една запечатка и още една ми трябва. Ето я. Не, тя е тук, тая. Една, две, още една ми трябва сигурност. Аре бе, часовник, да не е в този човек запечатката. Добре. Това е реди, за какво ме е? Реди. Добре, аз това го направих. Още една запечатка. Няма ли някъде още една запечатка? Странно. Часовник. Защото... А, може би тази няма да е нужна просто. Момент да видим. Не е тук. Не е тук. Не е тук. Аха, аха, аха. Това май ще ето тук мъчкото и това ще ето тук. Оп, готово. Защото това е да може да ги случваме само, така че имаме достатъчно запечатки, добре. Сега това трябва да сложим така, трябва да сложим часовника тук, трябва да сложим това тук. Казах, трябва да сложим това тук. И сме готови. Готови сме с часовника. Приятел, часовника е готов. Какво искаш? Искаш лула? Искаш да ти направим лула ли? Каква лула е, брат? Оди да те взема тази лула. О, чакай, чакай, имаш часовник някъде, пиши в колко часа Fortune Teller ще дойде. Fortune... не. Аха, аха, значи в 3:30. В 3:30 ще дойде Fortune Teller. В 33. 3:30. Така. Здравей! Дай ми лулата, ако обичаш, благодарим. Заповядай лула, приятел. А, така. Сега искаш кибрит, нали? Може ли ти се олепило в лулата? Или не може ли се? Ти може ли да решаш нещо? Нещо ме не реши. Добре, тук това не се ли отваря? Не се отваря. И сега какво правим? Къде вземем кип... да вземем такъс? 3:30, тук не може да тракне нищо. Хубаво, ай запали се лулата, ребрата. Оп! Ха-ха, къде му бил кибрита? Защо имам два пъти кибрита? Окей. Минахме и този пъзел. Самуел. Нищо, никаква нова част не намерихме. От тук дали се разтакова история? Ще продължим неговата история. Че е интересно да видим дали той е Fortune Teller. Да, ето е. Продължаваме с Fortune Teller. Така, да видим в палатката на Fortune Teller. Здравей. Имаме таро карти. Имаме таро карти. Това е Жокера. Hanged Man, по-скоро. The Devil. Трябва да разберем кое къде трябва да сложим. Окей. Значи тези познатите на символи. Трябва да разберем кой е символ, къде да сложим. Смъртта имаме, всичко имаме. Това са... окей, сега. Дявола. Смъртта е триъгълник, кръгчето е дявола, цар е триъгълник. Добре, така, момент. Кръгчето е дявола, така. Смъртта е триъгълник, а цар е другия триъгълник. Май. Нещо такова беше. Ма чай сега, кой... обърнатия триъгълник ли беше царя? Чакай, това не е царя. Обърнатия триъгълник, май е царя. Да, обърнах триъгълник е цар. Окей, трябва да намерим останалите няколко. Тук има обесено. Обесеният човек е кръгчето с нагоре. Обесеният човек е кръгчето с нагоре. И трябва да разберем кои са другите двама. Имаме тук заключвалка. Имаме дърво. Те други два мисля, че може да са просто да са научкат, защото са две се пак. Да, просто ги поставяме. Добре, това като го махме, дай ми ключето, а така. Имаш и Буб Физикс ли, или ми се стори? Сторил ми се, Буб Физикс. Така, отваряме с ключа тук. Хоп. Намерихме някаква топка, която ще тя ще гледа бъдещето най-вероятно. Опа, аха, не де умира мой. Добре. Оу, някоя друга обесена. Той е принцесата. Какво правим сега? Нещо не знам какво правим. Объркан съм. Моментикус. Какво трябва да направя? Кръг. Телескоп. Триъгълник горе. Средата.
грязно. Кръг. Не разбрах какво правя тук. Чай сега. А, обесената е... О, чакай, добре, добре, те са ги разминили сега. Момент, сега трябва да... Момент. Сега са разменени нещата. Ти трябва да си тука. Така. Дявола е триъгълник нагоре. Дявола е триъгълник нагоре. Добре. Принцесата е тези двете затворени кръгчета. Разменени са. При малко бяха други, така. Обесената е това кръгче, а това надолу е някакъв бездомник, така ли? Обесеният е... Оф, объркан съм. Чакай, чакай. Той е някакъв скитник. Църцата е така, дявол е нагоре. Дай ми другите. Триъгълника е изследователя. Сигурно е той, е триъгълник Хърмик. Надолу. А, звездите е надолу, е. Звездите, дед гледа, звездите е. А, Хърмита е той, Хърмита е бездомника, точно така. И сега на от тези двете. Добре. Така. Успяхме да го направим, следващото. Виждаме бъдещето. Охо, то с отръсти лейка. Окей, гарвана. Играта пак почна да ме трипва много стабилно. И да ми каза бъдещето много хубаво. Мерси за хубавото бъдеще, Ида. Има ли не за нагоре още? Има още разклонение от Ида нагоре. Дай да видим следващото, че ми стане интересно. А, това са децата. Леонард, Алберт и Мери. А, то е... Леонард, Алберт, Мери, Ида и Самуел. Окей, да видим. Може би последното за днеска. Така, иска да вземат снимка. Тук имаме някакви пъзели. И тук имаме някакви пъзели. И горе също трябва да имаме някакви пъзели. Да. Добре. Имаме шапки. Това сигурно трябва да ги облечем. Имаме на метала. Имаме много интересни неща. Тук имаме пъзел. От обичайните. Той е лесен, този пъзел. Сега ще го направим. Квадрат. Шапка. Добре, значи сега, тази шапка трябва да е на него, това трябва да е на тая. Това кепе трябва да е за него, това трябва да е за нея. Нямам шапка за тези двамата. Нямам шапка за тях двамата, където най-вероятно трябва да ги намерим в тази стая. Но, не съм наясно какво точно трябва да намеря. В смисъл, този пъзел е триъгълник. Чай сега. Бяло, черно, бяло. Бяло, черно, бяло. Те ли? Бяло, черно, бяло. Бяло, черно, бяло. Въпс, не е това. Добре, другия пъзел. Бяло, черно, бяло. Бяло, черно, бяло, черно, бяло. Не. Да не е. 4 пъти бяло, 3 пъти черно, 5 пъти бяло, 3 пъти черно, 4 пъти бяло. Я да пробваме. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Знаете защо? Защото аглите показват колко пъти трябва да бъдеш траквано. Много добре. А пък тая шапка не е за него, е. Тая шапка е за тая, а тая шапка е за него. Само малкия няма шапка, чайте я видим сега. Може би едно, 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 две, три, едно, едно, едно. Не. Аааа! Много мразя такива пъзели, сега дец нямам какво е. Брут форс. Тук дали има хелп? Не обичам да вземам хелпове. Тук ги взехме тези неща. Само за малкия нямаме. Добре, каква може да е логиката?
Отгоре логиката беше лесна, а тука... Тука е бяло в черно, а тука е черно в черно. Но, две, три, четири. Но, две, три. Но, две, три, четири. Аре, защо не стана? Мислех си, че 4, 3, 4. Аааа! Дали е готов? Усмихни се, е. Всички се усмихват. Не знам той пъзел как е. 3, 1, 2. Но, две, три, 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 две, две. То може да е всяква комбинация. Горе беше лесно. Ама долното идея си нямам. Да помисля за момент. Чай сега, това може би е едно, две, едно. Едно, две. Така, защото има два края, може би. Верим, едно, две, едно. Но, две. И после едно, две, три. Но, две, три. Едно, две, едно, едно, две. Yes, бе! Защото има краища. Краища. Разбирате ли? О, добър, бе. Ох, то ще е някакъв сериен убиец, 100%. Как с маска ще си, бе, човек? Как с маска ще си, бе? Снимайте се. А, добре, виждам. Той си е с маската, защото не иска да си показва грозното лице. А той е с тази шапка. Окей. Okay. Оф, още имаме грешка. Така, тия са им различни шапките. Тая шапка е на тая, защото черно с черно, а тая е зелено с зелено. Готово? Снимка бързо. Yes! Браво! Тук има нещо. Нещо няма. Добре, минахме го сватбата на тая, на Ида. И ще минем бонус пъзел за днеска. Бонус пъзел. Бонус пъзел, приятеля. Така, пак с тези всичките тюфлеци тук. Виждам нещо музикално, тук има някаква част, 100%, добре. Бонус пъзел за деня. Дай това тук, дай това тук. Да ги съединим сега. Предния пъзел виж много труден между другото. Чак ме издразни. Аха. Егек, ае, ае. Цъба, цъба, тъла, тъла. Добре. Окей. Почваме с тъла, тъла. Така. Аз ще правят музика. Циго мигото, не, тос ае, ае. Циго мигото е ега, ега. А малки е цъба, цъба. There will be blood, който е гледал филма. Да се напиши в коментарите, но еква между другото. Така, имаме нещо с косичка, нещо без косичка. И музикалните инструменти, малкия плач, какво иска. Знаят, че са умрели, са страхува, добре. О, бабата е, тя умряла. Зъби. А, сега зъби, че трябва ги сложа, ето е тук. Зъби, че трябва ги сложа тук и имаме още една част от нещата. Нали така? Йеп. Йеп, взехме и зъбките. Вече имаме зъби, имаме сърце, имаме език. Хора, мисля тук да спра. Ух, колко му разсамил дървото, колко му го разраснахме. Да мисля тук да спра с епизода. Ако ви харесало видеото, сложете лайк бутона и много скоро ще има следващия епизод. Аз бях Дюдоди, чао-чао и до нови срещи!